34% от компаниите в България използват социалните мрежи. Целите са няколко. От изграждане на имидж, пресвързване с клиенти и бизнес партньори до вътрешна комуникация. Българските предприятия със собствен уебсайт са 51%, но фирмите у нас, които използват така наречените облачни услуги, са едва 8 на 100, чита още евростат. Най-активно присъстват в социалните мрежи предприятията от секторите създаване и разпространение на информация и творчески продукти и далеко съобщения 89 на 100, и професионални дейности и научни изследвания 77 на 100, а най-малко се възползват от тази функционалност предприятията от секторите операции с недвижими имоти 33%, и транспорт с кладиране и пощи 35%. Любопитна тенденция е, че в Европейския съюз се наблюдава и ръст при използването на социалните медии за найемане на служители. 23% от фирмите в Европа използват този метод за найемане на хора миналата година. За сравнение, броят им през 2003 година е само 9 на 100%. 45% от компаниите в Европейския съюз използват с различни цели социалните медии. Първенци тук са Малта и Дания съответно с 73 и 67 на 100. Най-малко от социалните мрежи се е възползвал бизнесът в Польша 26 на 100 и Латвия 29 на 100. Тенденцията е бизнесът все повече да използва мрежата, за да стигне до външния свят, клиенти, бизнес партньори или други организации.